за да достигнеш до своя верен път, до верния път за себе си. Той не е предначертан. Ти трябва сам да го намериш. И точно в това намиране на непредначертания ти път е пътя на обидността или пътя на лутането. И този път всеки от вас, къде повече, къде по-малко го е отминал, да е пребил, вървял по този път. И няма нищо лошо в това. Важното е да намериш за себе си кой е пътя, който е твоя път. Няма този път или онзи път. Има само твоя път. И тук чух едно определение български гуру. Един гуру посочва само един път. Аз казвам, намери своя път. И той не е един за всички. Той е за всеки по-отделно. Един друг път. Неговия път. Твой път. Когато застанеш пред личности, първото нещо, което трябва да изоставиш, е грижата за собствената ти личност. Шанс има всеки човек. Затова не поставяйте пречки на шансовете си. Тези, които поставят тези пречки, шанса те изтласква отвъд. Силата на шанса той не разрешава, тази сила не разрешава да му поставяш пречки. Тогава той те изтласква. По някакъв начин, след време, ако сега не го разбирате, ще го разберете. Подобни неща тук се случват пред очите ви. Виждате как шанса, когато поставиш пречки, той те изтласква навън. И затова аз казвам за всеки, който е дошъл, е добре дошъл. Който е останал, е добре останал. Който си отишъл, добре си отишъл. Случването не познава случайност, не познава и пардон. Всичко е точно така, както трябва да бъде. Аз искам сега да ви благодаря за вниманието, за това, че отделихте от вашето време, за да бъдем заедно. Не знам до каква степен съм изпълнил вашите очаквания.
Но все пак, сърдечно благодаря за това, че имахме възможност да бъдем заедно. С участието на всеки един от вас се случи това случване. И дано всеки от вас отнесе най-доброто за себе си. Още веднъж.